Tady večer náš gost od Miami je světový herní tenor Michail Svetlec. Как почухте, Лохс тази вечер на принцо Лохси е прочутият и голям български тенор Михаил Светлев. Михаил Светлев е гостувал на много барони, князе, принцове, графини, както в живота, така и на световните сцени. Но искам да ви припомня, че точно преди 30 години от тази сцена, под мое ведомство, той започна своята блестяща кариера, изпълнявайки ролята на Камил Росион във Веселата вдовица на Лекар. И аз считам, че той е рожба на моята пауза и мой музикален син,